от Health е Оляна Винчева, организатор на конкурса Усмивка на годината. Здравей, много се радвам да те видя отново. 17 години, това е един от трудните или от приятните проекти е Smile of the Year? Това е един от любимите ми проекти, може би най-любимия. Наскоро един приятел ми каза, че силните неща стават с много отдаденост. Всъщност си дадох сметка, че това е разковничето, много отдаденост. Smile of the Year е събитие, което се развива доста поетапно и приятно. Всяка година имаме увеличение на броя участници от различни страни. Така че да, това е любимия ми проект. Труден е, но с много отдаденост и с мотивация нещата се получават. Тази година сякаш поставяте един своеобразен рекорд, защото има участници от много държави. Как се записаха и кои са държавите, които се включиха в конкурса? Да, тази година имаме участия от 9 страни, 83 бяха постъпилите кандидатури, като страните, които участват, са Франция, Китай, Полша, Тайван, Испания, Северна Македония, Украина, Молдова и, разбира се, България. Изключително съм щастлива за този успех, защото вероятно вашата аудитория не знае, че всъщност конкурса Smile of the Year стартира като български ивент, който в последствие се развива в събитие с международен статус. Така че да, доволна съм и съм щастлива и наистина сериозен успех е това. Какво да очакваме от тук нататък? Какви са плановете за бъдеще в развитие на проекта Smile of the Year? Плановете са да имаме ръст, защото успеха означава ежегоден ръст. Ако имаш всяка година рекорд, ако поставиш всяка година рекорд, означава, че имаш успех на проекта, който продуцираш и управляваш. За сега нещата звучат и изглеждат оптимистично. Денталните специалисти изключително много се вълнуват, уважават събитието, имат респект към него. За тях е изключително ценно да участват, да спечелят. В крайна сметка този проект беше създаден да мотивира и да развива практиката на младите зъболекари и да им помага в популяризирането на тяхната работа, така че смятам, че върши тази цел. Доктор Обудан, защо Breden Group стана партньор на Усмивка на годината? Breden Group винаги е заявявала своята подкрепа за компетентни хора. А Усмивка на годината определено е едно от онези състезания, в които не само се показват, но и се награждават от личното качество, компетентността и добрите резултати от работата. Ние вярваме, че партньорството между двете компании и двата бранда е наистина добре дошла, особено за това, че нашата основна ценност е компетентност. Ние имаме чудесно партньорство и определено знаем в каква посока трябва да вървят нещата. Какъв е вашият съвет към младите специалисти по дентална медицина, които се страхуват да участват в този конкурс? Според мен, участието е първата стъпка. Моят съвет е да започнат да документират случаите. Всички ние обичаме нещо в стоматологията. Всеки има поле, в което предпочита да се развива. И това започва още от първите години на университета. From the very beginning years of the university.
И моето предложение е винаги да започват с документиране, защото живеем в дигитална ера. Сега е времето, в което можем да документираме по много различни начини. Започвайки с рентгенови лъчи, след това с фотография, с видео и определено бъдещето принадлежи на тези, които документират от днес. Така че снимайте това, което работите. Необходимо е да поддържаме контакт с пациентите и да продължаваме. Благодаря ви много и успех! Изразявам увереността си, че това сътрудничество ще продължи. Това е едва третото издание, с което си сътрудничим, с усмивка на годината и очаквам с нетърпение да разширим още повече нашата обща дейност на международните сцени. Хриси Йорданова, маркетинг менеджер на Мазерати. Здравей, Хриси, радвам се много да те видя тук. За втора поредна година Мазерати е партньор на Smile of the Year. Какво ви накара да се включите в това партньорство? Най-вече успешното ни партньорство от миналата година, доверието в организаторите, специални поздравления на Оляна за цялата организация, събитието изглежда чудесно и мислим, че това е правилното място за позициониране на бранд като Мазерати. А какво е усещането да присъствате на това наистина прекрасно събитие, гостите, които са тук и съответно тръпката за наградата? Стилно, усещането е стилно в компанията на готини хора, интелигентни, ерудирани, каквито всъщност са и клиентите на Мазерати, нашите приятели. Затова съм много щастлива, че за пореден път сме заедно тук. А планирате ли нещо ново тук нататък? За пореден път ще кажа, че Мазерати електрифицира цялата си гама. Заповядайте в нашия шоурум, за да видите 100% електрическото Мазерати Грекале Фолгоре. Аз лично съм голям почитател, имах възможността и удоволствието да го пробвам. Удоволствието от шофирането е гарантирано. Така че това е най-вълнуващото готини събитие от нас, очаквайте винаги. Като наш партньор много се радвам, че и ние ваш. Отново ви виждам и сме заедно тук. Господин Бока, вие сте за пръв път на церемонията Усмивка на годината. Какви са вашите впечатления? Първо, това е голяма чест, огромно удоволствие да съм тук. Всяка година обещавах, че следващата ще дойда. Този път имах късмет, че успях да дойда. Всъщност, наистина ми е приятно. Наистина оценявам начина, по който всичко изглежда наоколо. Чувствах се специален на сцената. Искам да изкажа поздравления и аплодисменти към организацията, особено към Юлиана. Тя е просто невероятна. Знам колко усилия влага тя в това. Искам да поздравя участниците и победителите, защото събитието всъщност изглежда много добре, отколкото в YouTube. Предишните години гледах церемонията в YouTube. Хубаво е, че участниците, които не можаха да присъстват лично, ще могат да го видят. Защо денталната фотография е важна в стоматологията? Добър въпрос. Поради много причини. Една от причините е, че зъбната фотография е важна за документиране на един случай. Това е първата стъпка в плана за лечение. Един много солиден план за лечение. Второ, важно е да ги имаме, защото да речем в края на деня виждаш какво си направил. Така че ако сте добър зъболекар и не можеш да го покажеш, да го споделиш с хората, тогава кой знае, че си добър зъболекар? Така че това е единственият начин да споделите вашите творения със света, вашата работа със света. Това е много важно за интердисциплинарната комуникация. Денталната фотография може да стане за много кратко време вашият най-добър учител, за много кратко време може да стане и вашият най-добър приятел.
Това е единственият начин да прегледате миналите си случаи. Във всичко се виждат подобренията. Много благодаря. Удоволствието е мое. Благодаря. И още веднъж, поздравления за организаторите и за това невероятно събитие. Определено ще бъда тук и следващия път.